Сега продължаваме нататък вече с авторката Надежда Христова. Добър ден още веднъж. Добър ден. Сега ще ни разкажете ли пък вашата гледна точка за приказките? Как ви дойде идеята? Откъде черпите вдъхновение? Идеите са идвали понякога бавно, една по една, понякога като образи стояха, особено пътечката на Мечо. Те са се появявали най-често като отговор на някакъв проблем. В пътечката на Мечо, която дава заглавие на книжката, стоеше вътрешната ми нужда да разбера какво да направя, когато някой приятел не минава по неговата пътечка. Това беше трудно за мен самата, защото аз исках да намеря отговор за себе си. И търсейки отговор за себе си, се роди приказката "Пътечката на Мечо". Всяка една от приказките има може би своя история. Тя понякога е свързана и с моите момичета. Например, първата приказка, която е "Шиенство със сълзи", дойде от една възможност да покаже на Лили, че има различни причини, поради които човек плаче, и да се замислим, струва ли си да плачем за такива древни, незначителни неща, заради какво си струва да плачем, и по този начин, търсейки... Тя разбра ли? Трябва да питате не. Тя тогава е била много малка. В смисъл, тя беше може би на около 2 нещо, но... Действа ли ти като спирачка за излишно плачене? Сигурно. Със сигурност, няма как. Добре, значи все пак можем да се съгласим с едно такова мнение, че до голяма степен тези приказки са и за възрастни. Защото казвате, че все пак сте търсили отговор на въпроси, които са вълнували вас. Да. След това вече адаптирани са естествено за детската среда. Да, значи сега за възрастни има много хора, приятели и други, които споделят мнението си в Фейсбук страничката на книжката, или пък така в разговори казват какво мислят. Казват, че откриват, даже имам един колега, който казва, че колкото пъти чете, открива различни неща. Така че когато възрастните от своя опит погледнат, те ще открият нещо различно. И когато децата, нещо различно. 100% е така. Аз наистина това сравнение, което направих в началото с известни световни цели плеяди от герои, съответно множество издания. Говоря за герои като Мечо, говоря за книжката за Малкия принц. На практика те могат да бъдат препрочитани след време от порасналите деца и винаги се открива нещо ново. Точно подобни мотиви намерих и при вас, без въобще да има пък някакъв тип, как да кажа, приемане на готови елементи. Така че те наистина са оригинални, личи си, че са чисто авторски, а от друга страна и много смислени, за което ви поздравявам още веднъж, на изключително правилен път сте. Как се отнасят към вас вашите читатели, най-вече децата? Как приемат книжката, когато я представяте? Най-вече го правите в училища на различни места? По принцип аз до сега не съм срещнал някакви проблеми в контактите си с децата. Радвам се много, когато мога да видя тези личица срещу себе си, да изиграем заедно, защото при срещите с тях драматизираме "Шишенство със сълзи" на тези деца, които за първи път се срещат с книжката. И колкото да е чудно, въпреки че може би доста пъти е играна, на мен не ми омръзва да отново да играем тази приказка. Всеки път децата реагират различно, понякога дават много оригинални отговори или пък ми задават много интересни въпроси, така че винаги е много интересно да се срещам с тях. Срещате ли подкрепа сред преподавателите? Защото ми се струва, че тази книжка може да бъде използвана в процеса на работа в училище, в по-малките класове, разбира се. Да, аз чух подобно предложение от едно софийско училище, в смисъл преподавателка от Софийското училище Иван Вазов, 31 Сочем, когато бяхме там на гости. И тя също изказа това мнение, че
препоръчва книжката, нали, за работа. Даже някои колеги от Пазаришкото училище Климент Охридски споделят, че я използват за допълнителна работа, в някои часове да повдигат въпроси, да задават въпроси на децата, така че всеки както намери за добре. Да, защото тя позволява точно това, да бъде разигравана като сценки, дори може да бъде направена за, да речем, училищното тържество в края на срока и така нататък. Да. С Надежда Христова, авторката на Пътечката на Мечо, продължаваме и разбира се с страхотните ми малки гости, продължаваме след малко в Клуб Неделя, разбира се след още музика. И още въпроси към авторката Надежда Христова, свързани с вашите оценки, които получавате, но някакси от чужбина. Въобще, чувствате ли се така по-оценена от чужбина, понеже без вие да сте изтъкнали този факт, аз забелязах, че ви обръщат внимание италиански, руски медии и английски. Какво е положението с оценяването ви? Ами, аз отначало имах една възможност да приказката, мечето на което се случваха само хубави неща, да бъде публикувана в италианско списание. И след това се така задвижиха малко по-бързо нещата, тъй като факта, че моите момичета бяха малки, когато нарисувах илюстрациите, и аз започнах да търся да бъдат публикувани в България много години. Факта, че съм ново име, нали, не можеше да помогне приказките да бъдат публикувани, и аз в последните 1-2 години просто бях спряла опитите си. Но нали, така се случи, че тази редакторката на едно италианско списание беше харесала и избра от всички приказки, които бяха преведени, избра тази приказка, която е мечето, на което се случваха само хубави неща, и после решихме вече пак да продължа да опитвам за България. Една от приказките, Огледалото на желанията, беше изиграна от деца от училището Христо Ботев в град Съединение на първия международен фестивал по английски език в Балчик миналото лято. И там е била Алена Громушкина, която е главен редактор на списанието English. Това е списание на издателски дом 1 сентября, което се издава в Москва. И поради интереса... те издават списание English. Да, да. Просто ми направи впечатление, да. Интересен избор. Това е... Те издават много различни... Те са си запазили изданията, както по всеки един от предметите, по химия, биология, по всеки един предмет, който учениците изучават, и това е списание English. И вътре е публикувана сега в януарския брой. Тази година? Да, сега излезе. Огледалото на желанията на английски език в това списание. Както казах, по-добре ви оценят май навън. Има ли такова нещо? Въобще вие къде бихте искали повече да ви обърнат внимание? Повече в България или повече в чужбина? Мислили ли сте по този както въпрос? казва една моя позната приятелка, нали, която помагаше за редактирането на приказките на английски език. Аз изпратих приказките до различни издателства в Англия, и тъй като Катрин е с нали, роден английски, тя помагаше за редактирането. Тя казва, може би ти ще бъдеш оценена най-добре в своята родина, защото нали, там най-добре ще влияеш върху хората. Така че аз също си спомням на Ференц Лиш, доколкото си спомням едно изказване, което той казва, че навсякъде по света, където отива, той изпълнява своите произведения пред публиката, но само в своята родина той говори на нацията. Така че, имайки нали, тази негова мъдрост, мисля, че най-добре бих била разбрана тук. Това е чудесно. Аз наистина ви го пожелавам, защото това, което правите, е много стойностно, много съдържателно и с много послания. Самия факт, че така малките ми гости на толкова различна възраст са го оценили, говори само за себе си. Самия факт пък в едно така съвсем необявено проучване, което направих през миналата седмица, показвайки вашата книжка на различни колеги и приятели, се оказа, че всички бяха много впечатлени. Ако трябва да съм честен, те виждат много книжки
често, но рядко са впечатлени. Затова всичко това го изтъквам.